restart. Zostaje. Top. Гордо се ви. Може покаваме и тежестите. Чакай само секунда. Не. Ела, ела си го погледнеш пак, драгони, за всеки случай. Ми, според мен е окей, ама да сме сигурни. Да, супер. Ей, дай, ние такъв тайминг натиснахме бутоните преди малко. Готов ли си? Айде. Три, две, едно, натискаме. Чакай, аз ще кажа от тук. Три, две, едно, давай! Да. Не бързи. Едно. Две. Три. Четири. Айде, Роза. Три. Тук се раздишвай хубаво. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Последно, драгони. Десет бройки. Десет бройки трябва да направиш. Дишай тука. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Още три. Още. Девет. Последно. Десет. Айде, совалки. Тук събираш въздух. Едно. Две. Три. Четири. Пет.
6. Bravo, više. 7. 8. 9. Ajde postavimo tuka. 10, 15 broja. Jedno. Dve. Tri. Četiri. Pet. Šest. Sedem. Osem. Devet. Gdje da pojmaš vazno? Deset. Ošte pet. Ako treba dva pati diše i dragoni. 11. 12. 13. 14. Ovdje jedno. 15, 10 suvalki, bro. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Дишай тука, това ти е почивката. 7. 8. Половината време мина. 9. 10. 20 броя. 8 минути са минали. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Не спирай за нито един момент.
8. 9. 10. Още толкова. 11. 9 минути и половина. 12. 13. Лагай. 14. 15. 5 само още. 10 минути. 16. Дишай. 17. 18. Лагай, не. 19. Хайде последно лагай. 1. 2, бро. 3. 4. 5. 6. Дишай. 7. 8. 2 още. Сега обаче трябва да натиснеш малко. 9. Още 1. 25 броя. Лагай, драгони. Ако трябва по-бавно темпо. 1. 2. 3. Върни въздуха малко преди финалния спринт. 4. 5. 6. 7. 8. Браво! Лагай! 9. 10. 11. 1 минута, драгоник, трябва да ги натиснеш, ако решиш, не. 12.
13. Четиринадесет. 40 секунди. 15, 10 още. 17. 15 секунди, давай! Сега е момента. 18, всяка бройка се движи. 10 секунди. 19, айде още едно бързо. Край, драгони, не дей. 45 секунди минаха. 1 минута. Секунди до втората минута. Гледай да си почнал. 20. Айде, драгони, хващи този опит, го прави. 2 минути минаха! Точно така. Айде! Лесна работа! Колко искаш? Да, до 1.55. Айде, бро! Бутай! Това е! Thank you.
дишай и се подготви. Имаш 50 секунди по часовник, точно. Четирсе! Ако трябва го обръщаш прав, клякаш, буташ рязко. След 10 секунди да си на штангата. Заставай по-близо. 3, 2, 1, сега. Край. Нищо. Да го спираме, а не? Да. Няма тя.